Nochmal, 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 nochmal. Organische Frauenverein Nasenfeuer. Правиш тия работи. Ами хубаво да ли снима, когато вече така е маса. Готови сме! Дали могат малко да увеличат? Здраве! Та тук, ако беше България, щеш да увелича. Ма и сега аз не можа да снимам чашата. Пак ли? Малко, да. Айде, давай. Добре, добре. Чакай. Айде, чуть-чуть. Тръгна ли? Давай. Всеки месец, по един път, може и по два пъти, според зависи от обстоятелствата. Аз ще предлагам да е всяка втора неделя. Малко добре, ще го измислим пак и ще ви дадем допълнителна информация. Ще направим Всички имате ли Телеграм? Вайбър, WhatsApp. Добре, значи в WhatsApp ще направим група. Там ще обявяваме различна информация. Ще бъде доста интересно. Очаквай се много интересни неща от нас, най-вече от ЕСЕЛ. Аз ще направя страничка във Фейсбук и група във Фейсбук, където много жени в Германия могат да се присъединяват в тази група, за да може с цел всяка да помага на друга. Да речеме с бременност, с документи за Arbeitsagentur, за Job Center, за обучения, за курсове. Женска енергия там много присъства. Трябва да има жената женска енергия, за да намери всичко и да привлече всичко. Без нея не става. Запомнете го. Да. Терито е терапевтка. Личностно развитие И тя ще прави такива терапии
Имаме идея да направим медитации, практики, манифестиране и рисуване също. Ще наемаме места. Ще има и танци. И танци ще има също. И всеки месец ще правим различни неща, но искам да питам всяка една от вас какво я вълнува, така че нека да дадем микрофона на всяка една, какво има като очакване от този Ферайн клуб. Аз съгласна с причината, защото искам да съм между хора и да се забавляваме, изпълнения и да. Така, Аз съм съгласна, аз мисля, че съм най-съгласна в групата, защото каквото ми казвам, окей, идвам до нужда да се забавлявам и да забравя много други работи. кой какви очаквания има? Съгласна съм, защото ми харесва да участвам в някакви такива неща. Не, кажете също какви очаквания имате и какво искате да правиме, примерно. Идеи кажете каква насока да бъдат. Да. Аз преподавам. Рисуване ще има, да. Аз не мога да рисувам. Ама той е за хора. се получава. Да. То не трябва да може да рисуваш, а просто правиш това, което ти показват и става накрая. Аз съм съгласна на всичко, само да се забавлявам. Ами това е добре. Някой нямаше да пие шот. I'm a Barbie girl. I'm a Barbie girl. In fantastic. За да може повечето жени да се опознаят малко по-добре, защото много не се познават, но аз познавам всички вас и знам, че имате много общи неща. Ще започнем да си задаваме въпроси, за да се опознаем повече и да вдигнем малко енергията нагоре. Зелика. Трябва. Кой е най-странният комплимент, който някой ти е правил? Еми сега изведнъж не мога да си спомня. Добре, мисли малко и продължаваме нататъка. Ако можеше да излезеш на среща с измислен герой от филм, книга или сериал, кой би бил той? Кой актьор си харесваш? Я кажи. Добре, кажи го на микрофона. Емир Сарафова. Добре, супер. Следващата. Въпрос към Ани. Коя е най-лудата чекостълка, за която не съжаляваш? Доста луди неща съм правила. Някоя изненада може също да каже. История, случка. Някои въпроси не се харесват, просто да представите. Едно кажи и готово. За кои се сещаш? А кого си била в тоалетните?
Не, тя би туалетната. Те са сестри. Аз се дарих преди близо вече месец, щях да се бия с едно момиче през дискотеката и я Шлепна ли? Да, ударих я. И тогава имахме малко проблеми с охраната, не искаха да ни пускат в дискотеката, но вече всичко оправихме. Вече сте първи приятели или приятелки. А ти как се казваше? Мария. Мария, добре. Мария, коя е най-смешната история, която се преживяла на среща? Или ако се сещаш за някакъв подобен момент, може и пак някоя интересна, смешна случка или нещо, което ти е било грабнало вниманието. Може и някой... Срещи нямаш. Това е най-чистото момиче. Срещи няма. Преминаваме към Вики, ако трябваше да избереш ново име за себе си, какво би било то? Никол, добре. Следващия въпрос е ти как се... Айше, какво е най-абсурдното, което някога си купувала и защо? Какво? Кое е най-абсурдното, което някога си купувала и защо? Само глупости. Аз купувам... Няма такова нещо, защото купувам всичко, каквото ми харесва и ми е нужно. Нямам нищо... Ненужно. Ненужно, да. Добре. Само нужни неща и всичко използвам. Най-практична е. Много практична. Браво. Добре, следващия въпрос е към рожденицата. Ако трябваше да преживееш цял ден като някоя известна личност, коя би избрала и защо? Може би като Анджелина Джоли или някоя инфлуенсърка, която работи и живее в Дубай, за да видя какво е чувството аджеба да не трябва да работиш и всичко да имаш под нос. А това ще е доста трудно. И последното се пада на мен, кой е най-смелият си ход, който някога си правила в любовта или живота. Ами аз винаги съм предпочитала България като място. Любовта е срещнах по време на COVID, когато затвориха границите с България и цяло с самолетните летища. Чаках 3 месеца да се видя с бъдещия мъж и накрая се случиха нещата и така. Спечели сърцето ми. Това е. Браво. Добре, търпение имаш. Много добре. Добре, аз искам да попитам, ако ти намериш бившия си под коледната елха, Специално облекло, как би реагирала? Искам да покажеш реакция. Си на Андрейце. Не знам. Някой взява коледа. Им ще го грабна, бе. Юлия, кое за теб е важно в приятелството? За мен е важно да си имаме уважение, респект, да няма надводяване. няма нищо. Да няма надводяване, да се ценим една на друга и да не се подценяваме една на друга. Завистта е много важна. Да я няма. Да я няма. Да сме коректни винаги една към друга. Няма лъжи. И така. Аз искам да съм ти приятелка. Ами, какво би направила, ако намериш 1 милион евро? Нас не да забравиш само. Винаги инвестирам в нещо, което мога да изкарам повече пари. Това
направихме. Какво винаги забравяш да правиш, въпреки че си обещаваш да го направиш? Въпреки че си обещаваш много пъти да направиш нещо, но забравяш да го правиш. Разпитавам време за мен, да работя постоянно и с това нямам време. Вики, кое е най-смелото нещо, което си правила? Най-смелото нещо. Сега в целият ти живот. Дръж микрофона. Микрофона дръж. Да избера себе си и да избера това, което искам да правя. Ти беше най-смелото. Дай на Вики да снима. Айше! Коя е най-смешната клюка, която някой е разпространявал за теб? Най-смешната клюка. Те са много. Много, да. Най-смешната от всички. Аз за себе си не съм чула клюки, защото няма какво лице да ми говорят. Дърва е по-лесно. Да, за дърва е по-лесно, затова че не съм чула. Добре. Кой беше най-нелепия начин, по който някога си се изложил пред много хора? Или просто някоя случка с много хора може? Ами да се излагам, в принцип не ми се е случвало или не се спомням, но дори и да се изложа, аз така правя нещата, че все едно е нещо вау и за всеки може да се случи. Ние сме се напивали и така. От ефекта става ефекта. Да, сега. Коя е най-нелепата причина, заради която си се ядосвала някога? Например, някой ви изяде пържените картофи или нещо такова? Вкъщи имам детектив относно сладкото. Винаги, когато реша да хапна нещо сладко, винаги моят мъж се погрижва за това. Първи да го изяде. Нарочно. Да. Добре. Искам да зададеш тези въпроси по-нахаканите. Сега почвам да въртя колелото. Кой се падне или как? Не, просто ги задаваш на публиката. Добре. Или вдигат ръка ли? Да. Всеки казва нещо. Кой от нас би се справил най-зле в ситуация? Затворим се в асансьор с бившия си. Ами що да се плаша, бе? Нали имам някой там вътре? И че няма да се оплашим. Кое е най-нелепото нещо, което някога си пуснала в чат и после се жаляваш? Аз мисля, че те е нелепо нещо от да пишеш на бившия няма. Да, по принцип аз веднага се сетих за това, да напишеш нещо или да изпратиш история или кратко клипче, къде си и колко ти е забавно. Нещо такова може ли. Следващия въпрос, ако трябваше да живееш с един от тук, завинаги кой би бил най-ужасният съквартирант? Тя би била най-ужасната за мен, защото щяхме да се напиваме всяка вечер и да повръщаме. Да връщате доброто старо време. Да. Добре, какво е най-странното място, където си се озабавала след дивен вечер? И помниш ли изобщо как си стигнала до там? След дивен вечер най-странното място, където се озабавала. Ами аз на принцип винаги се прибирам вкъщи. Някоя друга и ни също. Ами те са примерно и Да, ние сме примерни, жените в България са примерни. Каквото и да става, се прибираме вкъщи. сега следващото. Добре, аз даже не виждам какво. Какво е най-лошото нещо, което си мислила за някого, но никога не си казала на глас? Аз мисля,
че всеки жена се е ядосвала на някоя, да, и просто се е премълчала, но това са благородни лъжи, да. Какво би направила, ако останеш без интернет и телефон цяла седмица? Айде! Ще откачам! Ще откачам! Според мене би ме боляла главата, може би и носка. Може би щеше да ме боли главата носка. И може би щеше да ми е много изнервено от една страна и може би бих си спускала нервите на някои от близките ми хора. Айсел, следващите въпроси са може би за всички. Тези ли? Сега има въпроси за всяка. Аз ще казвам, другите трябва да познават. Да, виж сега какво става тук. Къде да започна? Сега, според вас, на кого са му се скарали, че е прекалено чист у дома? Нека да си признае човека. Айде, обясни. Аз живея в Инглизи и...
She rises with the sun, a warrior's heart, a queen uncrowned, a work of art. In every step, a battle won, with grace and fire, her spirit spun. She's a symbol, a beacon of might, a woman of valor, shining so bright. Unbreakable, unyielding, untamed. In her strength, a legend is claimed. Through trials faced, in battles fought, her spirit soars, her courage sought. With every scar, a story told of resilience, of a spirit bold. She's a symbol, a beacon of might, a woman of valor, shining so bright. Unbreakable. Ich habe auf meiner Reise durch die Welt all meine Geschenke verteilt. Aber als Christkind muss ich doch jedes Kind beschenken.